А сега, на пряката ни линия е Румен Декадов, българин в Израел. Как прекараха нощта в Израел хората? Това ще ни каже той. Здравейте! Здравейте! Какво е положението при вас? Освен, че виждам една хубава зеленина, слънчево време. Как прекарахте нощта? Как посрещнахте тези удари от Иран? Изобщо как продължава живота в момента за вас? Живота продължава от днеска много свободно и много леко. Върнахме се в нормалния живот. Атаката мина с притеснение първоначалното, но след това, както разбрахме, че всичко беше анулирано от нашите сили и нашата армия, разбрахме, че имаме достатъчно добра защита. Мисля, че както господин Бояджиев погледна нещата и ги дискутира, мисля, че беше доста точен, но мисля, че трябва още един елемент, който е липсващ тук, е трябва да се води икономическа атака срещу Иран. Какво имате предвид? Някакви санкции да бъдат наложени или от кого да бъдат наложени? От света, естествено. Щатите от света. Защото те се подкрепят в момента от Русия, от Русия и Китай. Така че, мисля, че другата страна на живота на света трябва да атакува и по този начин, който беше доста положителен в момента, който е бил. Но мисля, че трябва да продължи просто с тази атака, който да ги просто да разберат, че с сила и с атаки не се постига никакви цели. Връщам ви към момента, в който се случи атаката от страна на Иран. Имаше ли известителна някаква система, насочена към гражданите? Тръгнахте ли да се евакуирате в конкретни места, на сигурно място? Каква е информацията, която... Да. В Израел всяка къща по горе-долу, повечето от къщите, да кажем така, имат защитна стая, защитна зона, вид скривайще. Така че нямахме нищо по-конкретно, освен ако ракетите постигат към посока някакво райони, който ние се намираме, да получим аларма и така да влизаме в подкрепата, но само, че в моя район, който аз живея, който е близо до града Ашдод, нямахме аларми. Така че всичко беше насочено. Всичко, както видях, каквото стана през нощта, беше насочено към един район, който всички знаят, че нашата ядрена централа се намира. Но, както разбрахме, нищо не стана накрая. Така че Иран разбра, че техните ракети малко не действат както искат. Добре. Да действат. Последен въпрос имам към вас. Каква е информацията, която в момента достига до гражданите в Израел от страна на властта по отношение на отговора на Израел към Иран? Има ли нещо ново извън това, което си говорихме с господин Бояджиев до момента, не, че има варианти, но не е ясно какво е решението? Не, господин Бояджиев го оцели много точно. И нещата и в Израел се намират на същото състояние. Ние така същото го знаем. Много точно го е разказал. Но мисля, че удара ще дойде, когато да е. Вие смятате, че ще има ответен удар от Израел? Няма да има въздържание? Ще има въздържание в момента, защото мисля, че никой не иска да има по-голяма ескалация. Ние не сме забравили още... Мисля, че света още го знае, че ние сме още в една голяма борба срещу злобата и срещу да прибираме нашите заложниците, които се намират вече над половин година в Газа, което не е схванато. До момента, като те няма да се преберат, няма да спреме да воюваме срещу тези
сили. Така че в момента мисля, че нашите сили са насочени към, към връщането на нашите заложници. Не мисля, че в момента, ако ме питат мене, не мисля в момента. Вчера мислях по друг начин, но днеска мисля по малко по-спокойно и мисля, че не мисля, че в момента сега трябва да стане да има някаква по-голяма ескалация от това. Добре. За това в Израел в момента се върнахме в едно спокойно състояние и всички съобщения, които получихме от държавата, е да се върнем в нормалния си живот. Благодаря ви много, господин Декадов, за това, че